Здравейте, прекрасни хора! Днес се сетих за една кратка практика, която исках да ви споделя за събуждане на вдъхновението. Тя включва пърхане на пеперуди. Мисля, че всеки от нас асоциира точно пърхането на пеперуди в стомаха с ентусиазма, с зараждането на нови идеи и с вдъхновението. Точно това ще накараме да направят тези ято пеперуди, като затворим очи и си ги представим пред нас като ярък облак от светлина. Нека те пърхат изключително интензивно и се доближават към вас. Нека те донесат вдъхновение и желание за реализация на нови идеи. И нека в този поток те влязат в слънчевия ви сплит. Нека ви донесат ентусиазма, от който се нуждаете точно в този момент, защото знаем, че има всеки в живота си период, в който вдъхновението някак си заспива, изчезва, скрива се и човек има нужда да го провокира, да му даде храна, и пърхането на пеперуди в стомаха е един от тези начини. Искам да ви кажа, че е прекрасно, защото в парка около мен пърхат пеперуди и наистина носят ентусиазъм, носят вдъхновение и се надявам това да ви зареди за нови идеи.